Самите ние от много малки знаем и работим с глаголи. Всъщност, когато сме деца и учим в училище, ни учат точно на това какво представлява глагола. Глаголицата в главният ти смисъл означава действие, правене. Днес ще се потопим по-надълбоко в новият епизод на Заедно за едно, за това заедно да разберем какво означават символите на този език. Добре дошъл, Иво. Здравей. Във всеки един символ от глаголицата ли има еднакво силно послание? Във всеки символ има послание и тръгваме от кръстосаната енергия, така както говорихме предния път, за това, че онази кръстосана енергия, при която се получават двойка фотони или две огледални отражения, които ние наричаме противоположности или полярности, са в основата на зараждащия се свят. Тоест, всеки хикс и всяка кръстосана енергия предизвиква нови и нови сътворявания. И така, самата глаголица сама по себе си изразява развитието на нашия свят и сътворяването на самия свят. Самата глаголица върви ли поред или откъдето и да я погледнем, винаги ще стигнем било то до началото или до края? Има ли като цяло послание, което носи тя, освен частично в всяка една от буквите? Разгледани като цялостен текст, глаголицата представлява една безкрайна Библия, в която края е отново начало. Тоест, това е един зациклен кръговрат, един лист на Мьобиус, при който нещата се обръщат и всичко тръгва отново и отново. С този момент, с това изграждане на самата глаголица е показано, че нищо не свършва и смърт няма. Можем ли да видим как е показано? Ще го покажем ние с картинки, докато ти... Ако първата буква в глаголицата е една кръстосана енергия с две огледални отражения, при един цялостен цикъл на завъртане на един човешки живот, отново се връщаме в кръстосаната енергия с двете огледални отражения. И ако това е първата буква от глаголицата, то това е последната буква от глаголицата – яд. Всичко започва по същия начин, по който и свършва. В момента, в който направим един цикъл, започваме отново същия цикъл. И не случайно в глаголицата ера, ери. Ера е период от време. Период от време, при който една личност, едно ограничение изминава своя път. И така ера е цикъл от време, но в същото време означава човек. Ера е човек. Дете. Ери – хора. И ако се замислим дори в съвременното хора, това е кръстосаната енергия, в нейния зациклен кръговрат, дошла от светлината Ра. Идва ми тук сравнението с египетския бог Хор. Има ли нещо общо между Хор и Ра? Абсолютно същото. А защо на английски и на чуждите езици е Хорус? Хорус отново е време. Хорус отново е време. Фактически времето за обикаляне на един цикъл е точно Хорус. Казано иначе, Бога във времето.
Но ако се замислим по-детайлно, по-дълбоко, Хорус е както Бога във времето, така и времето, което е на Бога. Частта съдържа цялото и цялото се съдържа в частта. Освен това, ако го погледнем в един друг аспект от гледна точка на английския, това е хор-ъс. Ние хората. По какъв начин ние можем да осмислим цялата глаголица, за да разберем нашата мисия тук и задача? Идеята е просто да разгледаме глаголицата без ограничения и без филтрации, допускайки абсолютно всички възможности и ровейки се малко в историята, да видим кое кореспондира с самата история и доколко релевантно е нашето тълкуване. В този план на мисли, ако се замислим, азбуки, веди, глаголи, добро е жиче, дзело земля, иже и ота како люди мислите и така нататък, означава, че както в българската азбука коментираме агънце, балонче и така нататък, всеки символ означава нещо, но събрани всички символи отново означават заедно нещо. Означават една цялостна история, едно цялостно тълкуване, една цялостна Библия за сътворяването на света. Кое е това значение за глаголицата? В какъв аспект? Какво означава? Ако самата всички глаголица в превод. Какво означава азбуки, веди, глаголи? Започваме да разясняваме една по една символите, за да можем изцяло след това да преведем, така да се каже, макар и в съвсем кратък вариант, цялата глаголица, за да разберем нейния смисъл. Някъде по средата на таблицата с глаголица има буквичката У или УК. УК, ако го разгледаме като символ, е точно триединната енергия или нашия импулс, който ражда двойка фотони. Който се разделя на две случаи, както дори си говорихме за 50% негативно и 50% позитивно. Абсолютно вярно. И след това избраното от нас съдържание, което ние ще разглеждаме. Откъде идва буквата К? От буквата Ж, но в нейната половинка. Т.е. фокуса, който ние сме избрали, е дясната страна на Ж. И той става К. И той става К. Тогава цялостният живот, който представлява буквата Ж във всички посоки, ние сме избрали, фокусирали сме се върху определено съдържание, което да изследваме, в случая само едната половинка. И самата тази половинка се явява точно това ограничение, което ни позволява да изследваме по този начин взаимодействията помежду си. И тогава УК какво би следвало да означава? Това е целостният потенциал, който ние имаме, който ражда двойка фотони светлина, но ние ще разглеждаме само фокусираното, избраното от живия Отец, от самите нас. Тоест УК е едно знание, което ние приемаме от самия живот. И за това УК е знанието, желанието за знание, страстта за знание, стремежа към знание. Затова не УК е отказа от стремежа за цялото знание. Така ли? И за кой човек казваме, че е неук? Това е онзи, който няма желание да търси знанието. А и оттам идва сигурно и другите думички, като поука. Правилно, наука. Наука. А самоук? Сам изучава себе си. Самоук. По същия начин. Къде е интересният момент? Дори и в Индия, и в Китай, както и в глаголица,
означава 8. Тоест безкрайност. Но това не е осмица като число, а са 8-те принципа, по които се развива света. Тоест е подсказано в Бо за принципите. За самите 8 принципа, които развиват света. И тогава Бо, Ук, Ки, какво би следвало да означава? 8-те принципа, които Дават знанието и стремежа към това знание, от Ки жизнената енергия. И заедно става Бо-Уки. И тогава аз Боуки Веди. Аз ограничението, което чрез 8-те принципа изучавам жизнената енергия, Веди, воден от глаголи, от действието, от движението. Как звучи този превод? Звучи сякаш дълбоко самите ние вече го знаем, защото го правим. Защото го правим. Но това отговаря точно и на теория от когиталността, че ние, които представляваме бащата, живия отец, творим чрез знанието и изучаването и изследването, стремежа, самата жизнена енергия, която самите ние излъчваме. Това кореспондира ли с самата Библия и думите на Исус? И съм сигурен, че ако всеки от нас се разрови в която и да е сфера, ще стигне и в историята отново ще намери тези връзки, защото е подсказвано. Но самите ние сме си слагали още допълнителни ограничения, за да си го, ако мога да кажа, направим по-угодно за самите нас. Точно така. Вместо да търсим смисъла и посланието, което е вътре. Азбуки Веди глаголи. Добро е жиче, дзело земля. Тук има няколко особени символа. Ест е съществувам, наличен съм, имаме. То дори в английския в немския е ист. Точно така, в немския мисля, че ист означава точно е. Той ист. Той е. Да, той е. Тоест е. Тук. Просто е. Добро ест. Жиче. Дзело земля. Доброто го има. Демек, то вече е, съществува. Жиче земля. Жиче? Живее. Тоест доброто вече живее на земята, вече съществува на земята. И как е земля като символ? Това също е много интересен момент. Това е един кръг с вълничка по средата, т.е. тази земя се върти и се движи и до нея има сателит, Луната. Мога ли да попитам тея, които са създавали глаголицата, с какво ли са пътували, за да разберат, че Земята всъщност е планета, която се върти и има допълнителен спътник, наречен Луна. Оттам нататък стигаме до думичката дзело. Това е дело. Дело е правене. Правене. Но защо е добавена буквичката З? Какво беше З? Тоест, за и
Противоположността в случая. Двете полярности. Двете полярности. И съмнявам се, И вярата. и вярвам. Тоест, дали се съмнявам или вярвам, аз винаги какво ще правя. Всъщност без значение, аз винаги ще правя. Без значение дали вярвам или се съмнявам. Именно и за това дзело е комбинацията между дзен, движещата се мисловност и дело. Означава дзело. Добре? И тогава да преведем. Азбуки веди глаголи. Добро е жиче, дзело земля. Аз чрез 8-те принципа изследвам, изучавам жизнената енергия и доброто, което съществува, има го, налично е и живее чрез делата ни на земята. Не е казано чрез мислите на земята, чрез съмненията ни, чрез предположенията ни на земята. Но съмнение и вяра какво са? Двете полярности на едно цяло. Не бяха ли точно двойката фотони след акта на мислене? Тоест, Целостта между двете, защото няма как да е само едното или само другото. Те се проявяват в едновремие и двете. И това е дзело. Именно, делата, независимо дали ние ще стоим, съмнявайки се, или ще творим, правейки, винаги имат резултат. Колко дълбоко е това послание? И тогава продължаваме нататъка. Иже йота, како люди мислите, наш ом покой. Иже. Дори. Или, ако щеш. Йота, малко мислите. Дори и малкото, което си мислите, иже йота, како люди мислите, и малкото, което вие хора си мислите, наш он покой. Съществува в Покоя на нищото. на нищото. Откъде древните са знаели за нищото и за това, че то е в пълен покой, а всичко останало е водено от глаголите, от движението. И от нашето постоянно правене. Колко дълбока е тая мисъл? Една от най-дълбоките, бих казал. Продължаваме нататъка. Наш он покой. Ръци. Слово твърдо. Чрез ръцете ни Словото става твърдо. Само да вметнат, за да го вържем чрез протонните полета, за които коментирахме, и дори не шега, магистралата, по която се спуска жизнената енергия, тя не завива, продължава напред. Творим и го превръщаме в твърда материя, всичко около нас. Това послание как изглежда сега в глаголицата? Като цяла история, като цяла наука. И тогава идва ук, фрът, хер. Фрът, това е полет. Дори казано отново на смешка, да се фръткаш. Да се фръткаш означава да се завихреш. Да се завихреш. Обаче фръкна, това е полет. И тогава ук, фрът, хер. Хер е всеки. Чрез знанието ук, което изследва, да лети може всеки. Да лети може всеки. Тоест, какво ни е казано в глаголицата? Че няма учители и ученици, няма талантливи и неталантливи. Чрез знанието, което всеки се стреми да открие, всеки може да лети. Тоест, това е дадено на всеки.
Това е дадено на всеки, но свързано ли е, ако всеки може да лети, стига всеки да си го пожелае, с това свое летене той трябва ли да... Необходимо ли е да поеме цялата отговорност от това, че ще полети? Азбуки, веди, глаголи. Аз изучавам и се стремя да изучавам чрез 8-те принципа жизнените процеси, жизнената енергия, воден от действията си. И тъй като всеки е индивидуален и уникален, всъщност всеки какво ще изучава? Своите собствени взаимодействия. Които няма как да са вътре в него, а са всички останали, които също имат индивидуални и уникални взаимодействия и по този начин се получава красотата на нашия живот. И ако допълним вече от Библия Бесика, която казва: движещата се мисловност сътворява ограничение вътре в себе си, което не може да твори всичко, а фокусирана върху едната си половинка, както буквичката К, то твори отражения по своя образ и подобие, като самото то ограничението е отражение на отраженията, които твори. Самото ограничение е отражение на самите отражения, което то е сътворило. Тоест, ние творим отражения по наш образ и подобие, но самите ние така сме свързани с тези отражения, че се явяваме отражение на отраженията, които творим. Тук се иска да се каже, че този цикъл е безкраен и че ако аз създавам безкраен брой ограничения като мои отражения, те самите също по същия начин са творци, т.е. няма висши и нисши. И няма първоначално някой да го е създал и след това всички други да са тръгнали след него. Няма начало и край, всичко е тук и сега. Виждаш дълбоките послания на глаголицата, на Библията и просто нежеланието от наша страна да ги разтълкуваме. Оттам нататъка ща, ци, черв, ша, ща, ако го разгледаме като символ, е триединната енергия, която ние сме заземили. Обаче от друга страна, ща е точно тая триединна енергия, която ние използваме. Защото щение е онова, което е нашето желание. Ще ние. Онова, което ние ще направим. Добре. Ща, ци, черв, ша. Тоест, онова, което желаем да правим, чрез жизнената енергия, ако го обърнем към себе си, черв, към червата си, ша ще се върне обратно само в триединната енергия. Тоест, ако ние сме насочени към себе си, автоматически ще бъдем върнати към източника. Всъщност тук много дълбоко се показва какво се случва на така задавания въпрос след смъртта. Връщаме се обратно към потенциала само за един миг, тъй като там всичко е тук и сега, за да се проявим отново. За да поправим тая грешка ли тогава в този случай? Ние наново се връщаме, за да преживеем отново задачата, която самите ние сме си задали. Тоест в този план на мисли грешки няма? Грешката може да бъде само една, ако се откажем от това да съществуваме. Но тъй като това е невъзможно, ние продължаваме и се развиваме винаги по същите тези стъпала. Ера, ери. Човече, деца, хора. Ин, ян,
ин ян, юс ят. Едното е да влезем навътре или да излезем навън, е все пътека към яд, към възстановяването на първоначалния цикъл за ново проявление. И след това всичко започва от аз отново. Азбуки, веди, глаголи. Цялата тази ситуация с глаголицата показва как по принцип в самата глаголица е кодирано нашето сътворение, нашата планета. Какво точно правим и творим по този начин, какво точно е сътворението, кой е бащата, живия отец и как ние се раждаме от светлина, макар да я ограничаваме. В собствения ни образ, който представлява избора, който сме направили. Така казано, всичко добива един уникален смисъл. И наистина ли в крайна сметка, дори изразено през толкова много символи, които на пръв поглед изглеждат сложни, е всъщност толкова просто? Нещата са изключително прости. Ние ги правим сложни, защото искаме да избягаме от отговорността да ги правим. А защо просто не ги направим? Единственият начин да разберем смисъла на всичко това е като го направим. Единственият начин да разберем вкуса на един плод е като го опитаме. Така или иначе, ние сме вечни и нямаме шанс да се отървем от тая пътека. Така че по-добре да тръгнем по пътеката и да започнем да изследваме. Да изследваме точно самата пътека, а не крайния резултат, който в крайна сметка не съществува. Задавайте вашите въпроси и напишете какво мислите по цялата тази тема, която разгледахме в тези епизоди. Мисля, че това са едни от най-силните видеа, ако искате, в целия канал до момента, които са правени. И съм ви благодарен, че вървим по този път и стигнахме до тук, че и продължаваме. Поклони благодарим, Иво, благодаря за тези разяснения. Благодаря, че намираме връзките все по-разбираемо и все по-добре и по този начин ставаме истински щастливи. Заедно. Заедно. До следващия път.